Здравейте! Официално посвещавам следващата една минута на културата. Арт ревю започва. На 20 февруари можете да видите мюзикъла Скачай. В продължение на час и половина ще бъдете свидетели на едно пътуване във времето. На сцената ще се сблъскват два свята, когато един млад скейтър с увлечение по хип-хопа се озове в дълбокия соц от 60-те. Интересната концепция ще бъде представена чрез музика, песни и много танци. Така че скачайте веднага към Театър София. На 18 февруари ще се състои премиерата на книгата България в Потурино с цилиндър на Петя Александрова. Тя ще ви разкрие множество тайни от живота на видни личности като Александър Балабанов, Петко Славейков, Стефан Стамбулов и други. Ще се сблъскате с подробности от личния им живот и ще разберете факти за навлизащите в страната ни новости през 19 и 20 век. Или просто казано 50 нашенски истории от едно време. В музикалния театър можете да видите спектакъла Огледало на времето от балет Арабеск. Там трупата ще ви представи своята трактовка на съвременния свят. На 19 февруари пък можете да видите шедьовъра на френската опера Буфа, Хубавата Елена. Въпреки че ще се пренесете в древна Елада, посланието засяга проблемите и на сегашното ни ежедневие. Хубави елени винаги ще има. А арт ревю винаги ще има начало и край. До нови срещи!